Телешко задушено. Необходими продукти: 500 грама телешко месо, 2 глави лук, 3 броя дафинов лист, 75 грама масло, 500 мл телешки бульон, черен пипер, сол. Начин на приготвяне. Месото се нарязва на купчета с размер 3 см. Лукът се нарязва на шайби. В дълбок тиган месото се запържва в маслото до златисто кафяво. По време на пържането се подправя с черен пипер и сол. Добавя се бульонът и вода, така че да покрият месото. Добавят се и дафиновите листа и лукът. Оставя се да заври, след което се намалява и се оставя да ври на слаб огън за около 3 часа. Готово е, когато месото почти се разпада. Опитва се, ако е необходимо, се добавят сол и пипер. Сервира се горещо с допълнителна порция пържени картофи и майонеза. Да ви е вкусно!